Продължаваме нашата предишна тема New Fear Unlocked с ето тази табела. Чом Бао Гуен Хем, което значи много внимавайте, кокосите парат и парат от високо и много боли. Там пък се случва нещо. Постриваме се, което е добре. Да, тя се върнем на основната тема. Да, ето е основната тема. Ето ги нашите приятели. Доста опасно. Тежат, въпреки че изглежда близко, обаче не е много близко. Това тук е магията на камерата. Те са нисички. И статистиката била, че умирали повече от паднали кокоси, отколкото от ухапваната кула. Тук вече съм готов да споря, ама това е друга тема. Няма да я засягаме, то ще е за друго видео. Палмичките се вълнуват, вълничките също се вълнуват и влизаме.